Преди 30 години. Я кажи какво казват сега хората в YouTube. Аз не знам какво казват. Значи купувам си вестник Шок, отварям една страница и от лявата страна гледам най-различни вагини. На Галена, на някаква бивша баскетболистка. Ако искате си го купете вестника, той е навсякъде по... Да, верно. Шоу. Не е шоу. Шоу. Не е шоу. Галерия. Шоу. Аз казах шоук, но е шоу. Трябва да бъде. Не хабете лента за глупости. Дай. Дай вестника, бе. Аз го имам. Дай да видим този, който Лили Иванова щяла да си купува някакъв парцел в боя. Моля ти се. Вътре с Яна, разни членове, как се разбира. Всичко е замъглено с такова. Замъглено, ма то се разбира какво.